Здравейте хора, аз съм Геймс. Днеска правим влог номер 1. Това е Толга и Але. Днеска май ще има купон. Така че пътуваме до Але. Той нали е по-заведен, тъй ще ходим до тях. Така че... What the fuck? Pitbull! The fuck is this? Така. Нека пътуваме по-бързо. Да, разбрах. И баси Ламборджинито, брат! Чек ID. Баси Ламборджинито. Баси Ламборджинито. Видирос? Ах, как паднах, човек! Снимаш ли? Да, доброто. Значи сега. Сега тръгвам към Али, да видим какво ще стане. Какво се имитираме, бе? Ей, ги! Кой е? Оф, хора, не знам какво да правя. О, брат, вижте, Майс Фергюсон. Човек. Сега ще видите какво трактор ще... Сега ще покажем как трактор прави дрифт. Трактор прави дрифт. Влог дрифтчета, Али. YouTube ще качи един клип, дето Али прави там дрифт. Як дрифт? Това съм аз, Али. Това е Али Прото. Ако не ме познавате. От Русе, България. Така че... Това съм най-нови за момичетата. Ай. Ние как се така, брат? Типа. Това, брат. И брат, идва някой. Чурпа, се го ева. Моля, стоп. Сала. Пристигнах. 1, 2, 3. Служи си, брат! Ей! Хо? Нато 2017. Ще мълчете, бе. Хората спят. Лято 2016. What the fuck is this? Shit. Така, хора, тук приключваме влога. Не, Заповядайте. Това е на Али Прото машината. Прото машината. Мечтания трактор. House, please, house. Така че ще спря за малко клипа.